Панасио с добро утро. Че аз още не съм се будил. Нали каза, че ще ходиш за кафе? Нали каза, че ще ходиш за кафе? Да, бе. Да. На лево ли? Не. Читав е горе, да. Нищо няма. Не, това е много яка хватка. Айде. Добре дошли, добре заварили. Добре заварили, нямаше на кратката камера. Не. Виж сега, тук няма мигач, т.е. няма капачето, но работи. Тук има капаче, но не работи. Много добре пасна това тази. Твърд е много. Чекай бе, всеки се бои за това до 3 пъти. Он по човека трябва да има и нещо твърдо. Но мога да му написвам има бая голема разлика. Абе не се знае. И тук като гледам долу, където е стойката, е едно към едно. Но тук не е, там е по-отсечено. Верно е красиво. А да се фъргам само в Те сега да копаеха там пъти, не дава да... Ама напити него, пити малки. Не, чекай да си...
Лови, той ти бърка копче, тя да види нищо по този телефон. Ей, ми свали тия цайси, ти си теква виж. Да, сива. Гледайте. Ела мачо тук. Чекай ма аз извън. Айде. Къде да застана? Льово, я го пусна. Ей, Ще паш. Ей, гледа тук бе, мати. А гледа тук бе. Ей, мати. Сей тук. Ей, Любчо, не оди там толкова близко. Абе, сей тук. Дай я се измъкна камера. Аха. Кълтите пупите. Айде снимай, че ме набежи много. 3 снимки съм направил. Колко? 3. Па ние са по-хора. О, бе, дай повече ти. Айде още една. За всеки по-хора снимка. Само, че ви излъга, това е видео. Не ми се става. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 човека, 7 снимка. Видеото може да снимка. Седите. Аз отивам на сянка. Тук, седемки време. Кой е умен си я взел шапчица?